Сигурен съм, че доста от вас помнят поне една страшна история, която са ви разказвали като малки и в последствие няма заспиване. След това видео е възможно да усетите отново подобно чувство, да не кажете, че не съм ви предупредил. Днес съм подбрал 50-те най-интересни, но и в същото време най-обезпокоителни факти, след които сънят може да ви убегне. Ако подобно съдържание ви харесва, то защо вече не се абонирате за канала? Напълно безплатно е, пък и така редовно ще получавате интересни и увлекателни неща. Цъкнете една кампанка, за да сте сред първите осведомени, когато кача нещо ново. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете Ozon.bg и Yardes, както винаги, са изписани тук и тук. Проверявайте най-новите видеа от време на време, защото те се сменят. А пък ако случайно искате да се потопите в света на мистериите и да прочетете някои наистина увлекателни неща, може да си вземете някои от книгите ми за България, света, Вселената или най-новата 50 невероятни загадки. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря ви. А сега, готови ли сте главата ви да... че се развали в прическата пася. Учените случайно са убили най-древното живо създание на Земята в опитите си да го изследват. То било 507 годишна мида и като се опитали да я отворят, я намушкали без да искат. А сега малко странна анатомия. Освен в устата, ние хората притежаваме вкусови рецептори в стомаха, белите дробове, мозъка и ануса ни. Може би за това ни люти на митницата, като попрекалим с подправките. Естествено, майтап си правя. Такива рецептори имаме по цялото тяло, но са до известна степен потискани от мозъка. Като заговорих за сивото вещество, знаехте ли, че пиявиците имат цели 32 мозъка? Причината за това е, че вътрешната им структура е разделена на 32 отделни сегмента и всеки един от тях си има собствен мозък. Я вижте ето тази страховита снимка до мен. Тя е направена под микроскоп и на нея се вижда езикът на охлюва. Той притежава повече от 25 000 зъба, които използва като ренде, за да се храни. Знаете ли кой е най-луксозният затвор в света? Той се намира в Халден, Норвегия. Там има стаи с големи телевизори, модерни душкабини, удобни легла. Направо да ти се прииска да си престъпник в Норвегия. Както виждате на вашите екрани, има възможност да надуете балон, използвайки ушите си. Но, моля ви, не го пробвайте. Ако съвсем случайно вдишате грахово зърно, то би могло да покълне в белия ви дроб. Трябва наистина много да внимавате да не се задавите с някои сурови бобени или пък ядки. Най-скъпата съставка в качествените парфюми се нарича амбра. Тя обаче се образува в червата на кашалотите, те я повръщат и хората я събират по брега. Най-голямата открита някога амбра, или казано с други думи, повръщана от кит, е 340 кг. Тя е продадена за милиони. През 2005 година китайска компания беше хваната да използва кожа, иззета от трупове на умишлено убити пациенти от психиатрия, да я слага в козметичните си продукти и да ги продава най-вече в Европа. От 1948 година насам над 90 самолета се водят мистериозно изчезнали, без да оставят каквато и да е следа след себе си. До ден днешен дори не са открити останки. Племето Торая в Индонезия има един доста зловещ ритуал. На всеки 3 години близките на мъртъвци ги изравят от гробовете им, обличат ги в нови дрехи и сядат с тях на маса. Така те вярват, че ги почитат и си спомнят хубавите моменти с тях. През 2012 година работник на фирмата Bumblebee Foods бил сготвен жив в индустриална фурна заедно с 5 тона риба. Слава богу, храната била бъркувана и не достига до супермаркетите. Или поне така казват. През юли 2017 година учени съвсем случайно открили нов вид гонорея, която била устойчива на всякакъв вид лечение.
С промяната на климата се прогнозира, че човечеството ще се сблъсква с все по-устойчиви и по-коварни болести, като тази маймунска шарка, за която се говори напоследък. През пика на студената война, ядрените оръжия били постоянно транспортирани по цялото земно кълбо. Немалко от тях са изгубени в транспорт. САЩ, например, си признават за 14. Други държави обаче не разкриват подобна информация. Някои източници посочват, че около 50 ядрени глави просто липсват и вероятно те лежат на дъното на океана или високо в планините. Никому не е тайна, че Фейсбук се използва много за пропаганда и за настройване на населението. А това беше доказано официално през 2012 година. В рамките на само една седмица, работна група от компанията успява да смени настроението на 690 000 души. Само за една седмица, повтарям. Естествено, от Фейсбук излиза със становището, че това е научен експеримент. Не е ли забавно, когато кучето ви гризе, дъвче или пък дави някоя играчка, издаваща пискливи звуци? Всъщност, звукът много му напомня на някое животно, което пищи от агония преди да бъде изядено. Затова на кучето му е интересно. След като пуснете водата на тоалетната, невидими микрокапчици с фекална маса се разпръскват из цялата стая, попадайки навсякъде. Затова е хубаво тоалетните да са отделни помещения, а не заедно с баните, където стоят четките ви за зъби, например. Хората, разпнати на кръст като форма на изтезание, не умират от загуба на кръв, глад или пък уж други очевидни причини, ами от задушаване. Начинът, по който телата им увисват, възпрепятства нормалното дишане. Знаехте ли, че обезглавяването не убива моментално? Според някои изследвания, главата на човек може да остане в съзнание до 30 секунди след отделянето й от тялото. През 1900 година френски лекар с името доктор Бурю е искал да докаже този факт. Той провел серия от експерименти, в които крещял в ушите на обезглавените глави на осъдени. Невероятно, но жертвите, или каквото е останало от тях, често извръщали очи към него. Дървениците са доста досадни и трудни за отърване. Те могат да оцелеят почти цяла година без изобщо да се хранят, издържат на много видове пестициди, а женската снася яйца всеки божи ден. Комодските варани се считат за най-жестоките убийци в природата. Те първо отравят своята жертва, след това с часове бавно я преследват, докато отровата подейства и накрая я разкъсват на хиляди парчета, докато е още жива. Знаехте ли, че безсънието може да е по-смъртоносно от някои заболявания? Също е доказано, че сънят допринася за унищожаването на ракови клетки, както и по-бързото лекуване на някои болести. Сега се връщаме дълги години назад, чак до Древен Рим, по време на въстанието на Спартак. След като бива потушено и удавено в кръв, над 6000 въстанници са разпнати на кръст и забити по пътя вия Апия в продължение на километри, който е стратегически най-важният път към Рим. Това жестоко предупреждение е стояло там с седмици, за да може всички да го видят. Доста често паяците, които мислите за умрели, всъщност не са. Много видове паяци имат уникалната възможност да се отделят от външния си скелет и да го изоставят. Все едно сменят кожата си. Когато постригват клиент с така по-груба и твърда коса, има вероятност миниатюрен къс косъм да се забие в кожата или под нокътя на фризьора. Това крие голям риск от възпаление, което някой път прераства в лоши последици. Опа, стигнахме средата. Поемете си дъх на спокойствие и преснете по един палец нагоре, ако всичко до тук ви е допаднало. Но, хайде, време е да продължаваме с още по-интересни причини за безсънни нощи. Китайската акупресура или натискането на определени точки от човешкото тяло с цел лечение отнема повече животи, отколкото акулите. Следващия път, когато някой ви каже: дай да натиснем тук-там да ти оправя съня, например,
Имайте предвид този факт. Доверявайте се само на професионалисти. Бубонната чума, отнела живота на 1/3 от Европа през средновековието, е все още жива. Тя вирее в някои части на Африка. Знаехте ли, че кухненската ви мивка има повече бактерии на квадратен сантиметър, отколкото тоалетната чиния? Остатъците от храна са истинско средище за микроби. Някои астрономи предполагат, че ще дойде ден, в който Меркурий ще бъде буквално разкъсана на парченца заради гравитацията на Слънцето. Има голяма вероятност частиците от бившата планета да се насочат към Земята, но това ще стане след милиони години, така че споко. Според клиника за сърдечно-съдови заболявания в Съри, Великобритания, съществува синдром, при който хората могат да умрат заради съня, който сънуват. Учените все още не разполагат с клинични доказателства за причините на това рядко състояние. Точно в този момент в САЩ на свобода съвсем спокойно се разхождат между 35 и 50 активни серийни убийци. Е така, да си го знаете този факт. Знаехте ли, че на някои тумори могат да им поникнат косми, че дори и зъби? Виждате до мен малко по-цензурирани снимки, защото другите са наистина много гадни. Според една от космическите теории, ако попаднете в черна дупка, има вероятност да видите началото и края на Вселената. Разбира се, това ще е за части от секундата, защото след това умирате и ставате на спагета. Хората, които будуват до по-късни часове, е много по-вероятно да развият някакви такива психонагласи, отколкото тези, които си лягат рано. Хайде сега ми пишете долу в коментарите в колко часа гледате това видео. Абсолютно съм сигурен, че има и нощни птици. Отивам да чета. Единствената част в отражението ни в огледало, която можем да оближем, е нашият език. Супер странен факт, който обаче е накарал много от вас да се изплезят и да пробват. В Колумбия има данни за 82 годишна жена, която повече от 40 години е носила в матката си мумифициран ембрион. Знаехте ли, че ние хората притежаваме вроден рефлекс, който разбира, когато някой ни гледа, дори и да не е директно в очите? Сигурен съм, че сте го изпитвали и много често, обръщайки поглед назад, разбирате, че някой ви наблюдава. Всичко, което лекарите знаят за хипотермията и нейните етапи на разпространение, дължим на експериментите, които нацистите са правили върху хора в ледени стаи. Около 15% от въздуха, който хората в лондонското метро дишат, са изпарени от човешката кожа. Лондончани, къде сте бе? Возите ли се по метрото? Втора смърт е термин, описващ момента, при който последният човек, който пази споменът за вас, почине. Статистически е много по-вероятно един човек да бъде убит от негов познат, отколкото от непознат. Така че, оглеждайте се. Според осъдени канибали, които доказано са консумирали човешко месо, то било най-близко на вкус до свинското. Нямам коментари тук. Знаехте ли, че в момента, в който кихнете, сърцето ви спира да топти за около секунда? Хайде набързо да посетим Северния полюс. Полярните мечки са единствените от своята природа, които активно дебнат, ловуват и убиват хора, за да ги изядат. Другите по-скоро избягват да се срещат с човека. Доказано е, че липсата на достатъчно количество хранителни вещества в ранна детска възраст до 5 години води до загуба на умствена способност с около 20 IQ и предразполага към насилие. Черният дроб е вторият най-крехък орган в човешкото тяло. Затова и всякакви удари в неговата област са забранени. Може ли обаче да познаете кой е най-крехкият орган в човешкото тяло? Кой е на първото място? Сигурен съм, че снимката, която виждате до мен, ви е позната. Това е куклата, която се използва за обучение за оказване на първа помощ. Колко от вас обаче знаеха, че лицето на манекена всъщност е лицев портрет на 16 годишно момче, което е открито отдавено във Франция. Ако партньорът на даден слон загине ненадейно, то е почти сигурно, че неговата половинка също ще умре, защото ще получи синдром на разбитото сърце.
Ако се опитате да вземете един мозък в естественото му състояние, то той ще провисне между пръстите ви и е почти сигурно, че ще се разпадне. Тъй като днешните факти се въртят около съня, завършваме с това, че ние хората средно прекарваме 1/3 от животите си спейки. Тоест, ако сме на 80 години, сме били истински живи 50 от тях. Да си го имате предвид. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре. Ако ли пък не казвайте на никой. Но ако искате да ударите едно рамо в това, което правя, споделете го с приятели в социалните мрежи. Така наистина, само с 1-2 клика ми помагате изключително много, за което ви благодаря. Абонирайте се супер лесно за канала, като натиснете кръгчето с моята снимка, ето тук горе. И не оставите камбанката самотна, защото тя ще ви информира, когато кача нещо ново. В случай, че любознанието във вас надделява и искате да научите още нови интересни неща, натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и сладки сънища!